община Елин Пелин ви кани на празничен декември. На 9 декември запалваме коледните светлини. Ще се потопим в магичното шоу на Дани Белев и концерт на Иван Динев «Устата». 15 декември ви очаква фолклорна вечер с певицата Димана. 16 декември празничен концерт на Християна Луизо. На Коледа, 25 декември, посрещаме коледари и танцуваме с шопски ансамбъл Ради Радев. Кулминацията е в новогодишната нощ, когато ще посрещнем нова година с много танци и настроение с народната певица Светла Докатева. Всички събития ще се проведат на площад Независимост. Очаква ви богата коледно-новогодишна програма от община Елин Пелин. Заповядайте!